църква се схваща като застрашена от северния протестантизъм и от средата на 16 век тя се опитва да мобилизира всички свои сили. Тогава се създава и езуитския орден, малко преди средата на 16 век. Този езуитски орден е двигателят на мобилизирането на католицизма, или както още се нарича контрареформацията. И този езуитски орден разгръща една многопосочна дейност, включително създаването и на нов тип архитектура. Това е именно бароковата архитектура. Архитектура, която е ефектна, бляскава, която трябва да стъписа наблюдаващия я, трябва да го слиса, трябва да му действа по един почти наркотизиращ начин. Изобщо, понятието барок произхожда от португалски и има предвид, свързано е с перла с неправилна форма. Значи, присъства в барока и блестящото, ефектното, красивото, но заедно с това и странното, причудливо.